И здравейте хора! В днескашния клип ще си купувам този рокля, много яка. Ще си я купа и нагоре ще го направя мъжко си. Купи го. Пич. Да, 20 000. Събира ги тези 20 000. Оле. Майка! Или пък да го направя така, хора. Май така е най-добре. Да, така ще го оставя. Да. Така. Ще изиграем една игра с този скин. Влизам в някакъв сървър просто. Майко, че е голям, бе, брат. Много як. No way. Ако ще направя такова синьо. Не, розово. Майко, брутално. Така. Още двама човека трябва да джойнат. И започваме играта. Добре. Ще отнеме малко време. Тя 20 000 ги събирам от... Миналата година си стеглих играта. Цяла година не играх. И сега тази година започвам много да играя. И като цяло това скима кефи. Може да си го сменя, ама в последствие ще ви покажам. Да. От 15 човека. Хоста трябва да пуснем, но ще забави силно да оправи настройките. За бързината е добре. Добре, започваме. Please, импостър. Импостър! Между другото, тази рокля си я взех само за трол. Не знам, мене ми е интересно. Сега да носим импостъра, мога вентна. Не, да носим инженер поне. Не бе, брат, нормален съм. Нещо. Ще се падна някой път импостър. И ще вентна, ще гледам. Какво ти искаш бутон, бе, брат? Мога да пишам. Why? Blue can to be така. Troll. Така. Ще скипна, защото те много бързо. Минуто, вижте тук как се... Вижте ма мене, като дето пише, вижте как е готино. Ще видим, може би ще смина цвета на светло синьо, така както на... Като на... Ето по средата втория, Уили Хаусер. По-яко е така, защото си отива с троларската рокля. Така. Оп, няма. 5 скип и 5 волт за този видео. No one was. Така. Оп, communication са спрели. Ще го правя, ако мога. Please. Добре, това го правя. Да го пасна. Те са го правили. Виждам, че на Navigation си имам task. Download. От Navigations към My Tablet. Труп. Така. Трупа. Къде е трупа? Where? I killed him. By the way. Така. Тро. То сами, че си го каза. I killed him. Плюс в началото си 5 човека гласуваха за него. Така че ще гласуваме за него. Така. Моят приятел от миналото видео го нямам. То това видео като цяло го правя дисконект. Преди малко му дисконект на гайс. Сега искам да си направя скина готин. Мисля, като за очи да сложа нещо
ето такова черно, светло синьо, не бяло. Бяло. Добре, бяло ще е такова. Не, бяло. Така. Фона отзад, че е такъв. И шапката се чуда коя да е. Имам много шапки, ама сигурно да сложи ли банданата като шапка? Не, искам да е нещо по-обемно. Примерно това? Не, това е грозно. Ще сложа сигурно банданата. Може би ще е банданата. Да. Знам, че е малко тъпскина, ама все пак дадах 20 000 за това. Как да не го ползвам. Чува се дали това да е по-различно. Така не е лошо. Така ще го оставям. И да, гайс, това е епизода. Това е клипчето. Идеята беше да ви покажа скина и как си го купувам това, защото допреди малко играх и имах и такова сърцата. Мисля, че имам 40 сърца. Да. Като събера сърца и си купа сигурно, не знам, нещо скъпо. Да, някакъв 5, ще видим, можем. И чао!